Тема, която следим в развитие. 10 семейства от харманлийското село Бисер, които загубиха домовете си при наводнението през февруари, от днес са собственици на нови къщи. В ход е и строителството на още 20 нови жилища. Рано сутринта камбаната на ремонтираната църква в Бисер извести, че днес е празник. Преживелите наводнението жители на селото се помолиха в храма, а за гостите беше приготвен курбан за здраве. Кирилка Димитрова е сред първите 10, които получават ключове за новия си дом, след като изгубиха жилищата си през февруари. След този страшен ден човек се чувства много щастлив, защото си идва на местото. Новите къщи се строят с дарения, събрани от Българския червен кръст. Именно те обаче скараха хората в Бисер. Аз го отдавам това по-скоро на нетърпението на хората. Хората, които не са им паднали къщите, също ще им направят ремонт, но те нямат търпение. Докато наглежда довършителните работи в новия си дом, Кирилка споделя, че споменът от водната стихия ще остане вечен, но се надява, че някой ден болката от преживяното ще отшуми. За новините на Нова от Бисер, Димитър Иванов.